неща сме се свързали с упълномощено лице. Надявам се, чрез него след обяда да дойде да му се връчи официална призовка и съответно той да се свърже с собственика на фирмата и да може да се прекратят договорите на хората. Другото, което разбрахме, че има неизплатена цяла заплата за месец февруари, което пак ще дадем предписание.